Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес ще си говорим за момче от работническо семейство, което не издържа училище заради нелекувана дислексия, фалира на 25 години с първия си бизнес и после построява един от най-разпознаваемите модни брандове в света с логото, което всеки е виждал поне веднъж в живота си. Това е историята на Томи Хилфигър. Историята за фалит, за риск, за скандален билборд на Таймс Скуер, за хип-хоп културата, която го издига до звезден статус и за момента, в който собствения му бранд почти го унищожава. Останете до край, за да чуете историята на любимата си марка. Томас Джейкъб Хилфигър се ражда на 24 март 1951 година в Елмайра, щата Ню Йорк. Второ от 9 деца в работническо ирландско-американско семейство, майка му Вирджиния работи като медицинска сестра, а баща му Ричард е часовникар в местен бижутериен магазин. В училище не е нито спортна звезда, нито отличник, заради недиагностицирана по това време дислексия, учи трудно, а за да влезе в футболния отбор, дори тайно слага 15 кг тежести в джобовете си, за да нададе тегло. Но има едно нещо, в което е добър, от много рано усеща модата. Докато е още гимназист, започва да купува дънки втора употреба, преправя ги и ги продава с надценка на връстниците си в родния си град. На 18 години през 1969 Хилфигър прави първата си сериозна стъпка. Инвестира спестените си около $150 от работа на бензиностанция и заедно с приятели отваря магазин, наречен People's Place. Магазинът продава любимите на младежите неща от онази епоха: дънки с широки крачоли, потници с ресни, дълги рокли. За кратко People's Place се превръща в местна сензация и Хилфигър, разширява бизнеса до цяла верига от 10 магазина. Но модата се променя бързо. Диското измества хипи стила, вкусове обръщат и през 1970 People's Place фалира. Хилфигър е в средата на 20-те си години и е фалирал. По-късно той сам ще опише този период като най-ценния си учебен опит, който никога университет не би могъл да му даде. Вместо да се откаже обаче, той записва курсове по търговия и бизнес, страна на модната индустрия, а после взима решение, което ще промени всичко. Премества се в Ню Йорк. В Ню Йорк Хилфигър работи за няколко различни модни марки. Трупайки опит зад кулисите на индустрията, през 1979 година основава собствена компания Томи Хил и започва да проектира дънки и якета. Един от първите му клиенти е брандът Джордани Джинс. Надявам се да го произнасям правилно. По същото време прекарва време в Индия, седейки директно във фабриките, наблюдавайки как облеклата се произвеждат парче по парче, докато прави корекции на скиците си на място. По-късно той ще каже, че никое дизайнерско училище в света не може да го научи на повече от този опит. През 1981 основава фирма на име 20th Century, а година по-късно Clickpoint, фокусирана върху дамско облекло. Постепенно името му започва да се разпознава в бранша. Повратната точка идва в началото на 80-те, когато Хилфигър се среща с Мохан Морджани, индийски текстилен магнат, който търси дизайнер за собствена мъжка линия облекло. По думите на самия Хилфигър, срещата се случва точно на следващия ден, след като той приема нова работа при Келвин Клайн. Морджани го пита с какво се занимава и когато чува отговора му, предлага директно да основат марката Томи Хилфигър заедно. През 1984 Хилфигър приема предложението, а през 1985 година с финансовата подкрепа на групата на Морджани официално се ражда Томи Хилфигър Corporation.
Дано го произнесах правилно, извинявам се, ако не съм. Първата колекция е представена с изключително амбициозна маркетингова кампания, огромен билборд на Таймс Скуер, дело на дизайнера Джордж Луис. Билбордът поставя името на Хилфигър редом с легенди като Ралф Лоран, Пери Елис и Келвин Клайн. Самонадеяно твърдение за напълно неизвестен по това време дизайнер. Тактиката шокира модната индустрия. Дори самия Келвин Клайн влиза в скандален спор с създателя на билборда в нюйоркския ресторант. Но Хилфигър се чувства неудобно от реакцията. Но въпреки това дързостта проработва. Марката тръгва с гръм и трясък. До края на 80-те Хилфигър напуска Мурджани International и нов финансов партньор влиза в бранда. Двама бивши изпълнителни директори от Ралф Лоран се присъединяват към ново сформираната група на Томи Хилфигър. През 1992 година компанията излиза на фондова борса, представяйки емблематичната мъжка колекция на Томи Хилфигър. 90-те години са десетилетието, в което именно той се превръща в истински феномен. Марката се разширява в дамско облекло, аксесуари и парфюми. Стилът е известен като класическо американско готино, смес от елегантност и небрежност, завладява масовия пазар. Но истинският пробив идва от неочаквано място – хип-хоп културата. Едри тениски и свичери с логото на Хилфигър стават символ на улична мода. Рапъри като Snoop Dogg и Тупак Шакур нахлузват огромни версии на дрехите на бранда. Моментът, в който Snoop Dogg се появява с гигантска тениска на Томи Хилфигър по време на изпълнение в Saturday Night Live през март 1994 година, изстрелва продажбите до рекордни висоти. Марката съзнателно ухажва хип-хоп звездите и се превръща в мост между улична и висша мода стратегия. Необичайна за времето си. Въпреки комерциалния успех обаче, модният елит продължава да гледа на Хилфигър с известно снизхождение. През 1994 година, когато е фаворит за престижната награда на CFDA за мъжки дизайнер на годината, журито решава изобщо да не връчва тази награда на годината. Марката продължава обаче да расте паралелно, сътрудничества с музикалната индустрия стават запазена марка на бранда, включително спонсорство, на турнета на изпълнители като Бритни Спирс, The Rolling Stones и Лени Кравиц. Числата говорят сами по себе си. През 1988 продажбите на бранда достигат $25 милиона, по средата на 90-те вече е 500 милиона. До края на десетилетието цял милиард долара годишен оборот. Но точно в разгара на успеха идва обрат. През 2000-та година личният живот на Хилфигър също минава през криза. Той се разделя с съпругата си след 20 години брак. Професионалната му съдба тръгва надолу, успоредно с това. Модата на бранда постепенно излиза от мода сред хип-хоп публиката, а продажбите падат с до 75%. Проблемът е ясен: прекомерната употреба на огромно лого и червено-бяло-синя тематика. По собствените думи на Хилфигър, логото станало толкова повсеместно, че градските младежи вече не искали да го носят. И публиката била също на това мнение. Хилфигър прави твърд анализ на грешките на компанията и предприема цялостно преработване на бранда. През 2007 година подписва ексклузивна сделка с Macy's, единственият търговец на дребно, който продава водещите линии на компанията в САЩ.
Стратегията проработва и Хилфигър се жени повторно през декември 2008 година. А през 2010 семейството се здобива и с син на име Себастиан. Компанията отново става печеливша и през май 2010 бива продадена за зашеметяващите $3 милиарда на Филипс Ван Хюзен, собственик на Келвин Клайн. Това е двойно по-висока сума от предишната продажба на бранда, която е за $1,6 милиарда на инвестиционната компания Apex Partners. През 2006 година Фред Геринг, който изгражда европейското подразделение на бранда, още през 1996 година поема ролята на изпълнителен директор. През юли 2014 предава щафетата на Даниел Гридър, а самият Хилфигър остава главен дизайнер и председател на групата. Днес Томи Хилфигър оперира над 1600 магазина на 5 континента в над 100 държави. Компанията е базирана в Амстердам, а червено-бялото поле в центъра на логото е вдъхновено от международния сигнален флаг за буквата H, символизиращ Хилфигър и връзката на бранда с мореплавателния стил и американската естетика. Хилфигър продължава сътрудничествата си с знакови личности от музиката и спорта, от Джиджи Хадид до Луис Хамилтън и Зендая, като модните му ревюта Томи Нау се превръщат в мащабни спектакли в градовете като Ню Йорк, Лондон, Милано, Шанхай и Париж. Успоредно с бизнеса, Хилфигър насочва усилията и към благотворителност. Фондацията му подкрепя организации като Спасете децата, Световния фонд за дивата природа и Autism Speaks, а през 2016 година стартира партньорство с Пътека на мечтите за създаване на адаптивно облекло за деца с увреждания. Тема лично близка на семейството му, тъй като 3 от 5 му деца са в аутистичния спектър. От фалирал магазин в малък град в щата Ню Йорк до глобален бранд на стойност милиарди долари, историята на Томи Хилфигър е доказателство, че провалът рядко е финалът на историята. По-често е просто моментът, в който тя се пренаписва наново. Има нещо ценно в начина, по който Хилфигър губи почти всичко и вместо да се предаде, сяда и разглежда трезво къде точно е сгрешил. Не търси оправдания за спада, а признава, че собственият му успех го е направил прекалено самоуверен, прекалено разчитащ на едно и също лого, една и съща формула. Именно тази честност пред самия себе си е стъпката, която му позволява да се завърне по-силен дори от преди. Може би точно за това тази история остава актуална толкова години по-късно. Всеки от нас в различни моменти от живота си минава през период, в който нещо, което е работило добре, изведнъж спира да работи. Изкушението да обвиним пазара, обстоятелствата, хората около нас, по-трудния, но по-ценен път е да си зададем същия въпрос, който си задава и Хилфигър. Какво точно направих аз, което да доведе до тук, и какво мога да направя различно от тук нататък? Дързостта да опиташ, честността да признаеш грешката и волята да започнеш отново. Това е формулата, която превръща едно провалено начало в наследство, помнено с десетилетия. Ако тази история ви вдъхнови, споделете видеото и пишете в коментарите кой момент от пътя му ви впечатли най-много. Абонирайте се, за да не пропуснете следващото видео и не забравяйте да пишете и в коментар коя е вашата любима марка. Ще ми е интересно да разбера и ако желаете ще направя видео и за нея. Благодаря ви, че останахте до края и ще се видим в следващото видео. А сега ви желая хубав ден!